Господи. Помилуй ни, Боже, по Твоята велика милост, молим Ти се, чуй ни, помилуй. Господи мой, Господи мой, Господи помилуй. Още се молим за благочестие. Господи помилуй. Затова сам Ти, Господи Боже наш, и изпрати небесната си благодат над Алфа-Мед Хоспис и го освети с небесното си благословение. Посочи им пътя на всички, които ще работят тук. Винаги и увеки веков. Амин. На Господа Молим Те, Всеблаги Господи, благослови и освети Алфа-Мед Хоспис и помогни на всички, които ще работят тук. И изпрати им ангел-пазител, който да възпира и да отблъсква всички противодействия на видими и невидими врагове. Дай им мъдрост, сръчност и умение, да лесно и успешно да вършат своята работа и да й дадат добър край. Моли Твоя и благослови достояние Твое, победи. Слава българскому народу, на съпротивния освещава се Алфа-Мед Хоспис, благодата на Пресветия Твой Дух, чрез пръстна доставя се да вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Освещава се Алфа-Мед Хоспис, благодата на Пресветия Твой Дух, чрез пръстна доставя се да вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Освещава се Алфа-Мед Хоспис, благодата на Пресветия Твой Дух, чрез пръстна доставя се да вода в името на Отца и Сина. Искам от все сърце да ви поздравя с освещаването и откриването на Алфа-Мед Хосписа, с който ще помагате на много хора в града. Имат потребност и нужда от откриването на такъв хоспис в град Търговище. И да ви преподам благословението на Негово Високопреосвещенство, Варненския и Великопреславски митрополит Йоан. Нека Божието благословение и благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде на всички нас. Амин. Уважаеми кметове, уважаеми господин областен управител, уважаеми директори и ръководители, причина да бъдем заедно днес е желанието на господин Танев и моето да реализирам един нов проект за града, представляващ предлагането на услуги, отговарящи на нуждата на днешното съвремие, хоспис и дом за възрастни хора. С помощта на нашия екип и упоритата му работа последните 4 месеца успяхме да изградим един изцяло нов за нас модел.
чиято устойчивост сме убедени. На втория етаж над нас се намира първият в град Търговище хоспис за лечение, наблюдение и рехабилитация на трудно подвижни пациенти с хронични заболявания, оборудван с медицински кабинет, манипулационна спиралнозочна, кабинет за лечебна физкултура и рехабилитация, 3 интензивни сектора за настаняване на по-тежко болни и 15 двойни стаи с всички модерни удобства, като цифрова телевизия, безплатен интернет, самостоятелни санитарни помещения и други. Етажа над него е устроен модерен старшински дом с 5 стаи за самостоятелно настаняване и 17 двойни стаи. Комплексът, в който са разположени двете заведения, разполага с собствен парк, лятна градина, ресторант, рехабилитационна и фитнес зала и спа. С оглед нарастващата нужда от такъв тип настаняване в национален мащаб и липсата на предлагането му, съм убеден, че Търговище прави важна крачка напред в своето европейско развитие. От мое име и от името на господин Танев изказвам благодарност на хората, които в този кратък интервал от време успяха да направят нужното, за да го има този проект. Давам думата на доктор Даниил Димитров. Уважаеми доктор Кърджалиев, уважаема госпожа Алиева, господин Бонев, господа кметове, заместник кметове, общински съветници, колеги лекари, приятели. За мен е голямо удоволствие да присъствам на откриването на един хоспис в Търговище. За мен е важно не само като кмет, но и като лекар, наистина да има такова заведение, където хората да бъдат обгрижвани, където хората да се възстановяват бързо, да се възстановяват, както се казва, с едни добри грижи, при добри условия, каквито има само в Алфа Мед Хоспис в Търговище. Искам така да благодаря на господин Танев и да му пожелая нека всяка година да реже по една такава лентичка. Миналата година рязахме на базата, зърнобазата, тази година на хосписа, до година мислите, господин Танев, на болницата, може би като казах доктор. Така че помислете за до година какво ще се реже. Пожелавам на екипа да бъдат живи и здрави, търпеливи, защото това са трудни пациенти и нека Господ да помага на всички. Хубаво. Предполагам, че всички се гордеят с тази институция, това ново здравно заведение. Създателите на този хоспис и този старчески дом не са безизвестни. Това са много популярни хора в град Търговище. Нещо повече, това са хора, за които ние с основание, гордост отново, казваме, че са лидери на обществени мнения, двигатели на общественото развитие и също така изключително активни, обществено активни хора. Точно за такива мъже ние сме свикнали да казваме, че мъжът не е орган, а е поведение. Безспорно, в нашето съвреме, както каза и доктор Димитров, освен от мир, от икономически просперитет, от работа, ние имаме нужда и от проява на толерантност, проява на хуманност. Имаше дефицит на точно такова здравно заведение в региона. С това най-често се сблъскахме ние, тези, които се занимаваме с обществени проблеми, доколко успешно, доколко не. Аз съм убеден, че точно това здравно заведение ще е в помощ и целесообразно ще се внедри между всички обществени и здравни заведения с своята ефективност. Накрая искам да пожелая следното на собствениците на това лечебно заведение. Ние сме свикнали в нашето съвремие да разчитаме много на хората около нас. Вие създавате един център
център, който ще носи нещо, за което аз ви завиждам. Освен човешки, освен хуманни грижи, вие ще дарявате и привилегията да давате надежда на хората. А както знаем всички, надеждата и сълзите са от една и съща материя изградени, те светят. Пожелавам ви тази светлина да озарява вашия път и нека никога да не забравяме, че на нас човеците е отредено добродетелта да я тълкуваме не просто като човешка добродетел, а хуманността е това качество и това чувство, което Всевишният ни е отредил да е наш човешки дълг. На добър час и успех от мен!